Здравейте, приятели! В днешната орхидейна история искам да ви разкажа за Dendrobium dovonianum Dark. Купуване от Швертер преди една година и това му е първият цъфтеж под моите грижи. Според други орхидейни експерти няма нищо дарк, по-различно от стандартния девонианум. Не знам, защото аз лично не съм цъфтяла никой от листопадните дендробиуми. Това е първия път, в който цъфтя такъв. Да кажем, първия път. Имам и един-два други, които успях по някакво чудо на чудесата да цъфна, но там условията бяха доста други. Но тук на къщата явно по някакъв начин съм успяла да му осигуря застудяване, почивка, защото за да цъфтят искат такова нещо. И съответно, ето, 4 цветчета по принцип. Може да направят много по тези старите булби, да ги нарека булби. Те са като пръчки такива, но всъщност това са булбите. Така че правят пъпките по старите булби. Тези, които вече нямат листа, ето може да видите по-новите. Те си имат листенца. И 4 пъпчици, 4 цветчета. Перфектно. Даже не съм и очаквала да успея да го цъфна. Предвид, че при мен е топло през цялата година, така че няма как на моменти да му осигуря чак такава температурна разлика, каквато по принцип искат. Ароматен е. Има много приятен плодов аромат. Наистина плодов. Много е свеж, много е нежен. И просто цветенцата са толкова сладки, толкова очарователни, с тези мъхисти ръбчета. И цвета му е много ярки цветове. Много. Не знам в момента колко се вижда на камерата. Аз за това и на слънце се опитвам да снимам, за да видите истинската красота на тези цветчета. Ето го растението. Така падат надолу самите булби. Но това му е начина на растеж. Естествено, аз съм го засадила, макар че пристигна на корк. Няма как да го отглеждам на корк. Абсурд. Ще умре от презасушаване. Но ето така изглежда самото растение. Тук е направило кейка. Явно не му е било чак толкова комфортно да цъфти, що ми кейка е решил да си прави. Но ето, стават много дълги самите булбички. Аз изради това, ето така по-далече да ви снимам, да видите за какво идва реч тук. Много интересни тези листопадните дендробиуми. Много им харесвам цветчетата. Ови, дълго време въобще не си взимах, защото просто няма как да ги накарам да цъфтят при моите топли условия. Сега да ви покажа и албумчето. Така, ето го и албумчето. Когато го закупих, по-точно като дойде при мен, ето 18 април 24 година, в момента сме 15 май 2025 година. Виждате, дойде, то даже не е било и корка, ми е било глинена плочка. Това, на което дойде, няма как да ги отглеждам растения на подобни. Било корк, глинена плочка, просто абсурд да ги хидратирам достатъчно. Много е сух въздуха при мен, много е топло, така че... Тук вече е пресаден, което е може би около седмица след получаването. Насади го. Естествено, че ще го насадя. Това е единственият начин да успявам да смогна с поливките с хидратирането. Тук вече е лятото на 24-та година. Навън. Всичко исках да му дам. Исках да му дам слънце, исках да му дам студ. И ето на 24 април 2025 година, тази година, забелязах, че е направил пъпчици. Ето.
10 дена, да ги кажем малко по-късно, как се развиват пъпчиците и буквално това, което ви показах сега навън растенията с отворните цветчета е в момента. И ето ни отново при тези очарователни цветчета. Както ви казах, Девонианума не е от най-лесните за разцъфване орхидеи, особено за мен, защото иска температурни разлики от почти 10 градуса. Зимата не трябва да се държи на температури по-високи от 20 градуса. Специално заради него, ако щете ми вярвайте, съм държала 19 градуса в антрето, където си държа орхидеите зимата. Вечерно време. Естествено, през деня малко по-топличко ставаше, там 22-3, но да, държах да е по-хладничко. И ако по булбите няма листенца, не се полива в никакъв случай. Ако виждате, че много вече се сбръчкват, сега не мога, защото съм го поливала вече, тогава поливате малко, но като цяло не се полива през зимния период. И цъфти късната зима е пролета, т.е. сега малко към края на пролета сме, но горе-долу около април месец цъфтят този тип дендробиуми. Искам много светлина. Значи, даже четох, че ако не му се дава достатъчно силна светлина, като слънчева светлина, няма да цъфти. Аз съм го сложила буквално на перваза на прозореца, където е единственото място, където може да достигне слънчева светлина в антрето при орхидеите. Казват, че с фитолампи не може да го накарате да цъфти. Не знам, възможно е. Аз лично се опитах да осигуря абсолютно всичките условия за цъфтеж на това сладкище. И ето, цъфна. Така че в момента, в който тръгнат новите растежи, ето тук може да се каже, че има нови растежи, започват поливките, торенетата и така нататък. И в момента, в който сега късна есен зима направо, в който вече опадат, в голяма степен опадат листата, възможно не навсякъде да опадат, тогава постепенно се спират поливките и само се наблюдават булбите. Ако изглеждат така свежи, не се сипва абсолютно никаква вода. Честно казано, есента така цяло лято го държах навън. Много съм внимавала с температурите все пак, защото лятото при директната слънчева светлина, особено на обяд, е абсолютно възможно да изгори. Но е получавал слънчева светлина и го държах до много късна есен. Буквално температурите стигаха 10 градуса и чак тогава реших да го прибера вкъщи при останалите орхидейки. Насъде е в кори. Има и мъх. Малко е влажно в момента, защото го полях вчера. Но това е всичко. И може да видите тук. Може ли да видите всъщност? Има доста пространство между корите. Едри кори са, въпреки че отгоре съм сложила доста по-дребна фракцийка. Едри кори и мъхче. Идеята е да получава достатъчно влага, но в никакъв случай да не седи накиснат. И това е. Това са грижите, които аз лично съм положила за него. И очевидно са били достатъчни, защото вече имам цветчета. Огромна радост за мен. Това е от мен и от Dendrobium Devonianum Dark. До скоро!